Здравейте, мили приятели! Аз съм Габи. Вие сте в моят канал. Днешното видео е на тема слад мил с Илияна Петрова. Вижте нейния плик, колко е красив. Моя беше червен. Сега тук виждам, че ми сложила още един плик. Вътре ми каза, че са по номера. И моите са по номера. Защото мисля, че така е по-добре. И тук на хладинка тук пише Oven. И тук Oven. Така. Много красива неща. Къде е номер 1 сега? Ето, номер 1. Номер 1 го написвам. Мисля, че аз не знам какво. То тук малко се отвори. Сега ще видим. Нещо червено. Сега ще видим какво ще е това червено нещо. Това се отварям. Какво е? Лента за коса. Ще си я сложа. Хайде да я пробваме. Откраднат живот. Извинете ме, но казах следващия бюджет от Откраднат живот. Вау, колко е красиво. Не съм си както трябва, но с нея си стоя на видеото, тъй като е много красива. Или не без нея. Много е красива, много ти благодаря. Тя е лачина. И е сладки, ми е доста удобна. Само хората взема ескес.